Добър ден, хора! Вие сте с Петър Петров. Сега ще ви кажа. Пошегува се, че няма да снимам Fortnite. Хора, казвам ви, когато дойде време на компютъра, ще снимам от компютъра. А междувременно и на PlayStation. Така че нямам никакви проблеми. Сега, целта на този епизод е да разберете кои работи не трябваше да махат. Първото, което искам да сложа е Shield Bottles. Много бяха добри, просто Slurp Juice, Chunk Junk, бяха върха направо, хора. Аз не мога да повярвам как ги махнах. А бяха уникални, изключителни. Това поставим на номер 5. Сега ще видите другите. Сетих се, обърках се. 4. Така, това е четвъртото. Batman Wipes. Не трябваше да ги махат, независимо какъв сезон или такова нещо. Аз я играя то още от началото на ноември, но пропуснах евента края. И видях оръжията супер готини са и трябва те Batman Джанджи, независимо каквото да става, трябва да ги оставят и Gotham City да го оставят и да има митик оръжие в съндъците, че то няма. Така, ами това е за това. Сега ще видите следващото. Следващото не трябваше изобщо да го заместват с Umbrella. Казвам ви, хора, това е най-великото нещо и трябваше да се остави. Хора, то не е толкова силно. Дава ти шилд, да, всичко ти дава, ама знаете ли как не може да достига половината хора и когато направите един удар, някой ви е убил. Това е проблема му. Трябваше да го оставят. И да го има в митик оръжие. Или да го изкопаш от земята. Трябваше. Наистина, хора. Казвам ви го честно, защото нямаше така да става. И това е супер важно нещо. Да го има, защото те митиците от агенцията ми писнаха, хора. Това е едно и също, едно и също, едно и също. Само Дунгана и Лакама, те не са най-важните оръжия. Само те. Представете си, другите работи ги познаваме. Емка, такава кратешница, изобщо нищо. Така че не трябваше и това да махате. Следващото би го прибавило и към този, и към другите сезони, поради причината, че това на то, на Танос, хора, на Танос много е готино. Това е удръща всичко. Хубаво да го има, защото ако го няма, лоша работа. И то го няма, защото не е сезона Авангърс. Ама хора, това е сезон втори Авангърс. Как да не е? И това всичко. Трябваше да го ставим. Както и да е. Това. Така че, дайте лайк и абонавате Peter King Games, защото Шегунс ще прави още клипове на Fortnite, но няма да се със звук. Разберете го. Просто по картинки ще си разпознате какво правя. Чао!